Това ден продължава, уважаеми зрители, заедно с изпълнителния директор на Асоциацията на индустриалния капитал в България Добрин Иванов и Атанас Кацарчев от КТ Подкрепа, главен икономист. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Погледнах ви, господин Кацарчев, дали това ще бъде достатъчно като представяне. Абсолютно. Но да, видях одобрението в очите ви. Добре сте ни дошли, господа. В добро настроение сме всички. Имаме вече парламент. В неделя ще научим имената на конкретните на народните представители. Кой ще съставлява 51-я парламент, 51-то народно събрание. А синдикати и работодатели ще излезете с искания към следващите 240. Можем ли да кажем, че вече са на лице тези искания и че намирате и пресечна точка, т.е. има някакъв вид единомислие между синдикати и бизнеса? Обикновено така имате сблъсъци по една или друга тема. За съжаление е така. Отдавна. И няма да се промени. Давайте. Но всъщност ние първо очакваме да видим какво ще бъде предложено. Говорите за бюджета, предполагам. Да. Трябва ни една макрорамка, за да видим какви са прогнозите, които Министерството на финансите е направило, защото на базата на макрорамката вече и всички показатели по отношение на приходите, съответно след това да видим как ще изглежда разходната политика, но това, което е най-притеснителното, че парламентът отново няма да изглежда много стабилен, което означава, че най-вероятно ще бъде съставен поредният така наречен исторически бюджет, стига да не е за сметка на хората. Това за нас е най-важното нещо. Той ще се опитаме да опазваме максимално нетния доход на хората, така че той да не бъде ощетен. Сега, аз искам тук само нещо да уточним, защото на няколко пъти говорихме за срещи между работодателски организации в Министерския съвет, с финансовото министерство, синдикати също. В крайна сметка, вие нямате ли вече представа за рамката, която служебния кабинет ще внесе в Народното събрание? След това може нищо от нея да не е същото, разбира се, между първо и второ четене от депутатите. Но запознати ли сте вече с така общата рамка, визия на служебния кабинет конкретно? Да. Бяха проведени такива срещи, но преди да отговоря на този въпрос, ще отговоря на предишния ви въпрос. Всъщност, между синдикатите и работодателските организации няма различие. Ние и двете страни искаме България да бъде богата и просперираща държава, просто подхода за постигането на тази цел и средствата за постигане на тази цел се различават. Да, бяха проведени срещи с финансовия министър. Това, което беше коментирано на тези срещи, е състоянието на бюджета към настоящия момент. Какви са плановете за бюджет 2025 по отношение на разходната част и по отношение на приходната част? Под това какво се разбира, стана ясно и в публичното пространство, че ако бъдат възприети всички законови гласувани от Народното събрание разходи, бюджетът ще бъде с дефицитно салдо в размер на 18,1 милиарда лева, което сравнява почти на 9% от очаквания брутен вътрешен продукт за 2025 година. И съответно бяха предложени и коментирани мерки и в приходната част, и в разходната част, така че бюджета да бъде балансиран, нали, в кавички, с салдо минус 3%. Тоест дефицит, сега, който е в рамките на критериите. Това вчера за на тристранката го обсъждахте. Не се предвижда увеличаване на данците за 2025 година, обяви служебният министър на финансите. Обаче, освен това, че е обявено, аз доколкото разбрах, тази дупка в бюджета с тези 18 милиарда, за която говорихме и с вас, мисля, да, господин Иванов, малко по-рано, то няма омай чак такава дупка в бюджета. Я да уточним това. Има или няма такава дупка в бюджета? Пак виждали, ще завършим на 3% дефицит. Не били 18 милиарда? Не знам. Нашите сметки сочат 5,5 милиарда за заплати и пенсии и следващата разлика до 18 милиарда. Къде? Това с 13 милиарда близо. Да. Значи, най-вероятно има някакви капиталови разходи и ангажименти, които са поети. Другото не става ясно. Защо ви питам? Да, предизборна ли беше тази топка, която се вдигна гръмко с дупката от 18 милиарда липсващи в бюджета? Дупка в бюджета. То беше голяма тема това нещо. Има ли или няма? Вижте, 18 ли милиарда са или 5,5? Това са прогнозите. 5,5 са само разходите за възнаграждение и пенсия. Всъщност прогнозата за до година ние не я знаем реалната. Тоест ние нямаме нито макрорамка, нито някакви разчети. Добре, да няма ли как да знаем и да проверим това число, което гръмко се вдигаше в пространството по време на кампанията, дали е политическата дъвка или е финансовия драматичен проблем? Не е политическа дъвка. Това са реални числа, това са изчисления, които са направени в Министерството на финансите. Ако бъдат изпълнени всички законово приети
увеличение на пенсиите, ако бъдат актуализирани пенсиите от 1 юли с по швейцарското правило, ако бъдат увеличени заплатите в МВР, както са гласували в Народното събрание, в Министерството на отбраната, както са гласували в Народното събрание, на учителите, ако бъдат увеличени заплатите, както е прието прогнозата или приоритета, в който се 125% да бъде средната работна заплата на учителите от средната работна заплата в страната. Ако бъдат изпълнени всички тези цели и тези ограничения, ще имаме увеличение в средствата за работни заплати с 4,5 милиарда, средствата за пенсии с 5,5 милиарда и средствата за издръжка с 2,5 милиарда. Те пак не излизат до 18. Не отиваме до 18. Това са... Отиваме до 12. Да. 12. Но сегашният бюджет за бюджет 2024 е 6,2 милиарда лева. Като към този бюджет, бюджетен дефицит има предвид. Бюджетният дефицит за 2024 е 6,2 милиарда. Това казвате към тези 12 милиарда прибавяме и 6. Защото ние не ги компенсираме по никакъв начин. Ние добавяме нови разходи. И там някак си се получават тези 18 милиарда. Тоест, това беше камбаната, която беше ударена от Министерството на финансите. Чакайте, господин Канцерчев каза да, ама не. Не, гадаем. Гадаем. Добре, не прав, нали, чисто логически. Звучи ми като натаманяване на числото 18, извинявайте. Да, не, аз не съм икономист и го казвам, затова ви питам вас. Да, да видим, трябва да има черно на бяло представено нещо, за да можем да се произнесем по това, какво се случва. Защото когато се каже дупка в бюджета, всички отваряме широко очи. И това при прогнозен ръст на бюджетните приходи с около 6 милиарда, между 5 и 6 милиарда за следващата година. Тоест имаме наистина изпреварващ ръст на разходите и то се вижда от тези числа, които показаха от Министерството на финансите. Което няма лошо. 36% ръст на социалните и пенсионните разходи за две години. Така. И 24%, почти 23,5% ръст на разходите за възнаграждения в бюджетната сфера, в публичния сектор, отново за две години. Тоест, именно заради този изпреварващ ръст на разходите над приходите, защото икономиката расте сумарно с 3,8%, тоест 10 пъти по-бавно от ръста на разходите. А пък приходите в бюджета са по някакъв начин пропорционални на инфлацията, за да обобщим, и на ръста в економика. За вас това число е абсолютно, абсолютно реално съществуващо в момента. Да, като и трябва да бъдат възприети мерки и в приходната част, така че да бъдат увеличени бюджетните приходи и в разходната част, да бъдат намалени бюджетните разходи, за да можем влезем в 3% бюджетен дефицит. Ние ще изчакаме да видим, защото за нас най-важно е на базата на какво стъпва Министерство на финансите като прогнози за следващата година и в 3-годишната си рамка, за да видим как излизат сметките, защото за до година е планиран 211 милиарда брутен вътрешен продукт, а виждаме как прогнозите постоянно падат при 200 милиарда за тази година база, т.е. ръста от 5,5% на брутния вътрешен. Не знам как ще го докараме точно, при положение, че искаме инфлацията хем да е ниска и хем икономически ръст да расте, но той не расте, а пада по външни прогнози. Инфлацията също пада, т.е. как в номинално изражение ще стигнат тия 211 милиарда. И оттам излизат приходите. Разходите са ясни. Там имаме поети ангажименти в една камара закони по отношение на обвързано със средна заплата, минимална заплата, ангажименти по отношение на капиталови разходи и какво ли не още. Но за да се направи точната сметка, трябва данните от МФЕ. Министерство на финансите трябва да представи проект. Ами чакаме този момент, вероятно, когато се състави 51-я български парламент, да положат клетва и да се захванат първо с бюджета, да не се окажем пак в същата ситуация. До година, нали си спомняте, август месец влязохме в новия бюджет след първото 6 месече. Тоест, и действахме първите 6 месеца с стария бюджет. Да. Как беше? Може една 12-та, да актуализирате. Една 12-та от стария. Да, една 12-та от стария, да. Многогодишно, да. Но най-важното нещо е да има политика. Политика. Не е въпросът в разходите. А какви са политиките? Настръхват ми косите, като чуя това нещо, защото те първо ще има разговори за това, ще има ли мнозинство, няма ли да има мнозинство. И подозирам, че бюджета пак ще бъде изтикан малко по-напред във времето. Да видим обаче, дано да съм лош пророк. Господа, на финала сме едно нещо, ви моля да посочите, като много ключово за народните представители, като ваше искане, като лица, които представлявате, господин Иванов, вие бизнеса, господин Кацарчев, вие синдикатите. Едно нещо, понеже нямаме време и със сигурност са много нещата, но едно ключово. За мен е най-важно е да имаме наистина парламентарно мнозинство, което да излъчи редовно правителство, което да има 4-годишна реформаторска програма. Тоест, хоризонт за работа на администрацията. Защото 3 години администрацията не работи. 3 години държавата е в застой
бизнеса не се развива, икономиката не се развива. Тоест много е важно да имаме редовно правителство, което да носи отговорността и да проведе така жизненно важните реформи. Господин Кацарчев? За нас най-важно е да се намерят политики, тъй като виждаме какво случва в Европа. За мен, на мен леко ми прилича на начало на рецесия. И ако тук няма политики, независимо от това кой какъв ще се води в парламента и кой с кого ще се прегръща, ще пие кафе, да политиците трябва да се спретна, защото това е седмия път. Народа казва седем пъти мери, веднъж режи. Сега дали ще се режиме след седмия път, не знаеме, но със сигурност, независимо кой с кого се комбинира, трябва да има ясна визия какво прави България в тази ситуация, защото тогава ни икономика ще има, ни хора, ако продължаваме по този път следващата година. Благодаря ви, господа, за този разговор. Беше ми изключително приятно. Очаквам ви тук при мен отново. Когато вече имаме конкретиката по разписания бюджет, тогава ще е много интересно да видим. И да ви чуем. Бизнеса и синдикатите. На база на това, което предлагат от служебния кабинет и това, което на практика ще подложат на обсъждане и ще променят между първо и второ четене депутатите в 51-я парламент. Новините сега, уважаеми зрители, налипсват новини. Всичко, което се случи до този час от страната и света, гледаме и слушаме сега.